Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Аз съм Тина и в днешното видео първо да кажа, че то е супер спонтанно. Даже щях да влизам да се къпя преди малко. Но днес е 1 февруари и понеже Свети Валентин чука на вратата, съвсем спонтанно ми хрумна идеята да направя едно видео, в което ако мога да улесня малко мъжете за тази толкова сложна част, а именно да изберете подарък за своите половинки. Като тук ще включа 3 лесни варианта, в които може да зарадвате половинката си, които в същото време да са практични и според мен са нещо, което наистина ще хареса на момичето или жената до вас. Преди да преминем към предложенията, многото предложения, те са 3, но мога да ви напомня да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото, ако искате да го коментирате и така, да продължаваме. Първото ми предложение към вас е изживяване, което първо е бюджетно, второ е доста лесно като организация и не е от типа купувате ваучер и момичето или жената до вас ще си избере вечеря, нещо екстремно, нещо, в което да не сте вложили много старание. Нещо, което мисля, че ще хареса на всяко едно момиче, защото почти нямам приятелка и не познавам жена, която не обича да й пипат косата, не обича да й пипат скалпа. Особено ако вече сте в етап от връзката, в който имате деца и тя ходи много често с хваната коса или няма времето да се погрижи толкова добре за косата си, което всъщност е нещо много важно. И дори да няма голяма, дълга, гъста коса, повярвайте ми, супер много ще се зарадва, ако и запазите час в някое студио за Head Spa или терапия и масаж на скалпа. Какво представлява тази процедура? Така, първо се прави анализ на скалпа и на косата и според този анализ всъщност професионалистите избират най-подходящите продукти за скалпа и за косата и оттам вече истинското хубаво преживяване започва. Представете си една затъмнена стая с релаксираща музика, все едно сте на масаж и той реално си е масаж, само че е само тук в тази зона на главата, на скалпа и на лицето, което също е нещо много отпускащо. Ако аз мога да избера един подарък или едно преживяване, говоря за бюджетни и реалистични подаръци, тук не сме някакви голд дигари, които не говорим за Сейшели, Малдиви, Бали, естествено, че това също са едни хубави подаръци, но говорим за реални подаръци и за двойки, които са заедно по любов, а не по някакви други интереси. Това е нещо, което на мен лично много би ми харесало, не само на мен. Коментирали сме го това с приятелки, почти на всяка една от тях много ще й хареса. Естествено, че ако момичето до вас не обича да й пипате косата и скалпа, може би това не е най-подходящия подарък, не се водете изцяло по мен, но в повечето случаи аз, примерно, постоянно отивам при Миро и да пипаме малко косата, масажираме малко скалпа, почешиме малко така отгоре и супер приятно е. Наистина си мисля, че ще се оцени много високо от половинките ви. Също така, ако не може да се доберете до час, защото като цяло правя това видео в последния момент, вашия град няма или в близост няма място, на което може да запазите такъв час, може да влезете в интернет. Има много видеа, дори и в TikTok има късометражни видеа, в които може да придобиете някаква представа какво точно представлява Head Spa и да опитате в домашни условия, като естествено не експериментирате с някоя нова козметика, а опитате с козметиката, която половинката ви има, да направите това изживяване подобно на това, което е всъщност в професионалните салони. Дори ако вие го направите, може би няма да е чак толкова релаксиращо и спокойно и отпускащо, но ако изтеглите нещо на таблета, нещо, което знаете, че ще хареса на момичето до вас, вземете и любимия шоколад, и любимото нещо за пиене и просто малко така навлезете в цялата тази атмосфера и видите хубаво въобще
движенията и въобще какво представлява и се опитате да го направите в домашни условия. Мисля, че дори ще бъде по-приятно, отколкото... не. Най-вероятно ще хареса някъде на професионална терапия, но ако не може да се доберете до час или просто няма в близост, мисля, че също е нещо супер сантиментално и ще се оцени високо от жената до вас. Така, предложение номер 2, което е много практично. Аз лично предпочитам този подарък за абсолютно всеки повод. Няма значение дали е Коледа, рожден ден, имен ден, годишнина. Няма значение. Това е нещо, от което една жена винаги има нужда. Също отново не говорим за един конкретен физически подарък, който би харесал на всяка жена. И това е ваучер за някой голям магазин за козметика. Електронен или няма значение дали е електронен или не. Тук в Англия мога да ви дам пример, да речем с Look Fantastic. Това видео естествено не е спонсорирано, но оттам най-често пазарувам и оттам най-често си намирам промокодове, така че когато си напълня количката, винаги намирам поне по 2 промокода, които ми спестяват от финалната сума. В България, всъщност вече от много време не живеем в България, но доколкото знам, Notino е един от топ сайтовете за козметика. Защо този подарък според мен е толкова практичен? Защото оттам може да си вземете бяла козметика, декоративна козметика, козметика за коса, всякакви уреди, да речем и Dyson има. В момента са супер популярни маски, които са такива с летосветление и с терапии на лицето, които помагат за състоянието на кожата. Така че това е нещо, което в каквато и да е насока. И понеже моята Валентинка ми прекъсна видеото, за да ми каже, че отива да играе Дота. Какво искат мъжете, или поне моя за Свети Валентин, да играе Дота. Да, освен бяла, декоративна козметика, всякакъв вид уреди, като преси, маши, маски след осветления, сешуари, също така парфюми, всякакъв вид парфюми, аромати може да си избере. Момичето до вас, те никога не са излишни, дори да имате 10 парфюма и 11 пак ще ви влезе в употреба. Така че това е наистина един много практичен подарък, който аз лично винаги ще се радвам да получа. Ако пък сте в етап от живота си, в който не може да си отделите по-голяма сума, която да предоставите за ваучер, или не искате половинката ви да вижда точно колко пари сте подготвили за подарък, винаги може да си развихрите въображението и дори мисля, че много ще й хареса. И да направите една хубава мистериозна кутия с неща, които според вас ще й харесат на нея. В тази кутия естествено може да има козметика, може да приготвите няколко шит маски за лице, за петички, за ходила, те са като чорапки, повечето маски такива, за ръце, за коса, нещо за устни. Просто едно такова преживяване, докато отваря тя кутията, в който да си проличи, че сте се постарали да направите подарък, който наистина да я докосне. Естествено, не може да отидете и да купите всякакъв вид козметика, защото не знаете какъв е типа на кожата, но ако се посъветвате с някоя нейна приятелка какъв тип кожа има тя, отивате в дрогерията и се водите по това. Винаги на всяка козметика мъже пише за какъв тип кожа е подходяща тази козметика. Има много варианти, в които може да направите няколко кутии, които като ги отворите и така да падат настрани. Ще прикача тук някое друго видео, ако намеря, но с двойно залепващо. Аз съм правила такива кутии, само че с снимки. С двойно залепващо тиксо си правите или закачате от задната страна на шит маската и залепяте примерно за единия край на кутията, като ако отрежете така кутията на няколко парчета, като дръпнете капака нагоре и тя ще падне. Да речем, ако отстрани направите с шит маски, вътре може да сложите някои любими нейни изкушения, сладки изкушения, нещо, което обича да си пива, да си хапва, примерно по време на филм, и да изберете някой филм, който ще й хареса. Там вече може да си развихрате въображението според това какво би харесало точно на вашата половинка. Ако пък харесва някакъв конкретен анимационен герой, да изложите нещо малко с
Има много варианти, в които ако си напънете мозъците, ще измислите нещо, което наистина да я изненада и въобще това е да се превърне в едно такова изживяване и докато си отваря кутията и си гледа подаръците, просто да й покажете, че знаете какво харесва тя и че я познавате, защото това е според мен това е най-милото. Дори да не я нацелите толкова като козметика, ако и покажете, че я познавате и знаете какво я харесва, мисля, че това е най-ценното, особено за този празник. Естествено, говоря за двойки, които са заедно по любов, а не по някакви други интереси. Така, вече чувам долу, че малката се разкривява, така че ще опитам да съм бърза. Предложение номер 3 е може би най-захаросаното, най-изтъркано и банално предложение, но баналните неща просто действат, затова го слагам тук. Там мъже, мили мъже, ще трябва да се постараете малко повече и да организирате едно мини приключение за вас и вашата половинка, като изберете място, което според вас ще й хареса или дори да не е нещо, което конкретно на нея ще й хареса, просто да е уютно, да е романтично, да е спокойно и може би даже мястото не е толкова важно, а колкото това как ще си изкарате и как ще я накарате да се почувства специална, да й покажете, че я познавате, че знае какво иска. И дори това да не се случи на 100%, самото старание, което ще вложите, според мен ще се оцени много високо. Така, сега не ви казвам да пазите някоя супер секретна тайна и до последно да не казвате какво ще се случва и че ще ходите някъде, но винаги едно съобщение или разговор от сорта на: имам планове, подготвил съм нещо, тръгваме еди си кога, вземи си еди си какво, ще запали интереса на всяка жена и въобще ние обичаме обичаме изненадите, така че просто изненадайте ни. В този подарък също така може да включите и предните два. Винаги може да направите една мистериозна кутия, в която да сложите любимите неща и да ги отворите на вечерта на пристигане или на Свети Валентин, ако не отивате на самия празник, да си отвори подаръка. Също така винаги може, ако на мястото в хотела или което сте избрали има подобна услуга, да й запазите един такъв час, в който тя да си релаксира, да си отпочине и после да си изкарате по възможно най-хубавия начин. Но това е по-скоро като съвет да изненадате половинката си. Не мога да ви кажа нещо точно конкретно. Идете в еди си кой хотел, купете и еди си кое, вземете точно това вино, вземете точно тези цветя. Там вече е по-индивидуално и според това какво би се харесало на жена ви, мисля, че ще се справите добре. Просто идеята там е да я изненадате и да й покажете, че сте се постарали с нещата, които на нея й харесват. И разбира се, винаги това да си изкарате добре е на първо място. Това май бяха моите топ 3 предложения. Не съм слагала конкретен подарък, който ще си хареса на всеки, а по-скоро някои жестове и изживявания, които са по-специални и са тематични с празника. Надявам се видеото да ви е било полезно, надявам се нещо да сте си откраднали или по някакъв начин дори да не направите това, което съм ви казала, по някакъв начин да съм ви развъртяла въображението, за да измислите точно вашето нещо, което ще се хареса на момичето ви. Пожелавам ви да си изкарате незабравимо, да имате един страхотен празник и ви благодаря, че останахте до края на видеото, което също така дано да не е станало много дълго. Така, ще си видим в следващото видео. Най-вероятно това видео няма да стигне до много мъже, защото просто аудиторията ми е предимно дамска. Но пък, дами, ако нещо ви е харесало, искате да стигне до партньора ви, винаги може да му изпратите видеото, да го тагнете в коментар или така случайно да си го пуснете, докато той е в стаята. Благодаря ви, че бяхте с мен. Приятно прекарване, приятно изживяване ви пожелавам и да имате най-хубавия Свети Валентин до момента, който сте имали. Чао, чао! Целувки!